Здравейте! Стейси тук. Добре дошли на възможността да научите повече за технологията на LifeWave и какво предлага този бизнес. Ще споделя екрана си, за да проследим презентацията и научим за LifeWave. Защо LifeWave? Защо точно сега? LifeWave е патентована технология за носене на светлина. Ние сме вертикално интегрирани. Какво означава това? Дейвид Шмидт е изобретателят, собственикът и основателят на компанията, нашият изпълнителен директор. Той е изобретил технологията. Той разработва технологията и я предлага на пазара в световен мащаб. Ние сме напълно самодостатъчни като вертикално интегрирана компания. Нашият продукт X310 е водещата лепенка. Имаме патент за тази технология и нашият патент гласи, че повишаваме медния пептид ГАК и активираме стволовите клетки, което подобрява енергията, антиоксидантната функция, намалява възпалението, помага за справяне с болката, подобрява издръжливостта, повишава производството на колаген, подобрява заздравяването на рани и много други. Защо е важно това? Защото е важно да имаш иновативна технология и продукт, единствен по рода си, и прави това, което казва, че прави. Доказателството е в патента. Нека поговорим за Дейвид Шмидт, изобретателя на LifeWave. Преди 24 грам той изобретяваше енергийни системи, като същевременно разработваше ракетни двигатели. Той е изобретил много неща през годините. Работейки с американския флот по оборудване, тюлените го помолиха да създаде технология, която да държи войниците будни през нощта. Така се роди енергизиращата лепенка, светлина технология, подобряваща енергийния поток в тялото, активирайки нашата собствена светлина. Но хората тогава не разбираха светлината технология и затова компанията генерираше 50 милиона и остана малка. Години наред. Но през 2008 грам Дейвид е поканен да изследва важната функция на стволовите клетки. Той проучва как светлините вълни могат да подобрят специфични пептиди, като ГАК и АХК и как те също подобряват функцията на стволовите клетки. Този клон на светлината терапия е известен като фотобиомодулация, като в резултат над 70 патента са издадени за неговите медицински устройства. Дейвид патентова и представи X39 пластира на LifeWave през 2018 грам, който нося в момента. LifeWave генерира над $600 милиона годишни продажби. Отчитаме 43% раст всяка година и сме в топ 25 на компаниите в индустрията. Наистина имаме инерция, защото продуктът работи. Защо са необходими 10 години изследвания на стволови клетки? Стареем бързо и зарастваме бавно поради намаляване на стволовите клетки. Докато сте на 30 и няколко половината от стволовите ви клетки са активни, а на 60 и няколко по-малко 10%, което означава повече болки и умора, по-бавно възстановяване, фини линии, косопът, лош сън, отслабена памет и фокус, качване на килограми и възпаления. Сигурен съм, че лекарът ви никога не ви е казвал за това. Заради X39, както споменах, продажбите на LifeWave растат главоломно месец след месец, година след година. Това е главно заради X39 и способността му да активира стволовите клетки. Тъй като сме глобална компания, оперираща в над 80 страни и продължаваща да расте, в САЩ реализирахме над 300 милиона от близо 600 милиона в световен мащаб през миналата година. Бележим ръст на 40% от 2024 граф с 100 милиона повече от миналата година. Имаме 30% ръст за 6 години, защото продуктът работи. Имаме производство, дистрибуция
и корпоративни офиси по целия свят. Горди сме, че вече 2 поредни години DSN награждава LifeWave с наградата Bravo като наша компания с най-бърз растеж продажбите 2 поредни години. LifeWave се класира на 20-day място сред компаниите за директни продажби, а Дейвид получи наградата за иновации като иноватор на годината. В момента той притежава на 200 патента и всички в индустрията се опитват да повторят успеха на LifeWave. Добре, започва с Дейвид Шмидт, нашият собственик и основател. И отново, тази компания е на 20 перни години с патентована технология за светлина, която не съществува другаде. Ние не сме просто поредният продукт. Дейвид е 100% отдаден и категорично гарантира, че ще остане модел на многостепенен маркетинг. Неговата страст да помага на хората по света, за поколения напред, за десетилетия напред е съвсем истинска. И ние сме много поколенческа компания с 7 години иновативни технологии, които той вече е изобретил и патентовал. Развълнувани сме за премиерата на фестивала през 2010 Чипат с филма на Мики Уилис за Дейвид и технологията на LifeWave, което ще донесе признание за промяна на живота. Развълнувани сме от новото изобретение на Дейвид, машината за вода X2O. Това не е просто хидратация, а хидратация с важна цел. Всъщност вгражда енергия, базирана на светлина, в пречистена вода и работи с нашия пластир за регенерация, против стареене и ефективност. X2O осигурява здраве на клетъчно и енергийно ниво чрез биохимия и биофотоника, за разлика от традиционните водни технологии. Отново стартираме съвсем скоро. Нека поговорим малко и накратко за чудесната ни възможност. Тук имате една проста система за дублиране. Възможността пред вас е да станете наистина важен партньор на марка с патентована технология. Отново, ние не сме просто поредният продукт. Това е наистина професионална компания за директни продажби с проста бинарна система с 2 клона и невероятен компенсационен план, какъвто не сте виждали, за което ще ви разкажа след малко. Лесно и ефективно е. С стратегии, вградени системи и обучения. Защо LifeWave? Защо сега? Заради компенсацията и комисионите. Нашата компания изплаща 60% на терем всяка седмица. Набираме огромна скорост, инерция. Имаме стотици хора в върховите позиции на тази компания, с стотици хиляди дистрибутори, милиони продажби в нашия екип всяка година. Движим се с огромна скорост и сила. Нека разгледаме накратко компенсационния план. Имаме 9 начина да печелим. Първо имаме бонус за представяне на продукт. Когато сте активни и запишете нов бранд партньор, може да спечелите между 35 и $405 като бонус за представяне на продукт. Така че, в зависимост от пакета, който изберат какъв бонус ще спечелят. BV е обемът, който се влива в десния или левия крак, където сте ги поставили и ще получите компенсация за това. Така че вторият начин да печелим е бонус за стартиране на бизнес за нови бранд партньори. BP означава бранд партньори. Така че можете да спечелите през първите 9 седмици до $450 като нов партньор. Само с този бонус за стартиране на бизнеса. И разбира се, можете да спечелите като спонсор до 225 от всеки нов партньор на марка, на когото помогнете да стартира успешно бизнеса си през първите 9 седмици от тяхното пътуване. Третият начин, по който печелим, е така нареченият бонус за печелби на нива. Той се основава на покупките на вашите бранд партньори, както и на техните партньори.
и евентуално дори партньорите им. Така че ниво 1 ще печелите от 3% до 7%, ниво 2 от 2% до 5% и ниво 3 от 1% до 3%. И ми харесва, че ако има партньори с нулев обем, те се изключват, позволявайки да добавяте само нива на хора, купуващи всяка седмица. Двоичният бонус е четвъртият начин да генерирате приходи от LifeWave и представлява процент, базиран на вашия ранг в компанията, както и на потенциалните максимални седмични печалби. Значи, ако погледнете това, да, започва доста нормално, нали? Като повечето компенсационни планове около H5 са от печалба на седмица. Но както виждате при нашите топ позиции, ние сме на 20 тисъц. 25 тисъц долара на седмица, максимален доход от двоичния бонус. И отново, това е един от начините, по които печелим седмично с LifeWave. Ето как изглежда структурата ни при изкачване в ранговете, започвайки като менеджер една звезда, машина за пари. Вие ще бъдете квалифицирани и активни. Ще запишете поне 2 човека отляво и поне 2 човека отдясно, нали така? И както виждате тук, колкото повече хора записвате и помагате да направят същото, толкова повече възможности имате да печелите. Петият начин да печелите в плана на LifeWave е част от програмата за менторство. Това е нещо, което не се среща в бинарните системи. Всъщност имаме възможност да печелим 6 поколения навътре. 6 поколения, като увеличаваме индивидуалното съвпадение до 20 тисъца долара на човек. Общо, както виждате, докато се издигате в тази компания, отключвате все повече и повече начини да печелите доходи. Шестата ни възможност се нарича пробив стимул. LifeWave реши да ви помогне чрез този компенсационен план, като щедро ви възнаграждава с парични бонуси, вградени в самия план, започвайки от 50 долара при достигане на ниво директор една звезда и достигайки до 110 долара, изплатени веднъж или 2 пъти, така че това е напълно постижимо. Има много хора на тези позиции и сега ще споделя с вас как. Така че имаме 3-месечен лидерски пул и аз обичам този пул, защото се основава на глобалната компания. Тъй като заплащането ви е според ранга ви на президент с една звезда или по-висок, ще имате възможност да печелите акции въз основа както на растежа на вашата организация, така и на точния брой спонсорирани линии, които имате в самата ваша организация, всяка седмица, разбира се. И това е значителна сума доход, изплащан 3-месечно от LifeWave на лидерите с високи постижения. Имаме печалбата на дребно и клиентските премии. Продажбата на дребно е за всеки, който иска да купи, да опита и да види какво мисли. Можете да станете привилегирован клиент с месечен абонамент, например автоматична доставка, и да купувате продукта с малка отстъпка всеки месец. Ще видите комисионите, изплащени при това. Ако се интересувате от привличане на клиенти, може би имате клиентска база, офис, в който работите, или сте онлайн и събирате клиенти и имате възможност да печелите допълнителни проценти всяка седмица от това, което купуват, достигайки до 20%, което е добър допълнителен доход. Така че, за нашата декларация за приходите на LifeWave за 20-24 грам, виждате, че много хора купуват продукта, харесват го и просто го споделят малко тук, малко там. Но с разрастването на компанията и въпреки, че не виждате същите позиции отляво, тъй като е J1000 Theta, тогава са се наричали по друг начин, ясно виждате
Отдясно множество шестцифрени доходи, а дори и в горния край много седемцифрени доходи и постижения. И знам, че числата са много по-високи сега, когато сме към края на 2025 грам. Със значителния растеж тази година. Присъединете се към нас, докато удвояваме размера си, за да помагаме на повече хора. Защо LifeWave и защо сега? Правилното място, правилният момент, продуктът и компанията. Свържете се с човека, който ви е поканил. Той ще ви даде повече информация и полезни връзки, за да получите бързи отговори на въпросите си. Очакваме ви да се присъедините и да окажете въздействие върху живота на хората физически, умствено, емоционално и финансово. Благодарим ви!